уважаеми зрители на Телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте със седмичното политическо предаване на Реакция, копродукция на Телевизия Европа, Институт за дясна и политика. Ето и темите в днешния брой. Тази вечер в предаването Реакция очаквайте разговор с нашите гости относно темите за свободата на медиите и дали има пречки пред свободата на българските медии, които да ги ограничават като платформи за свободна мисъл и слово. Какви са политическите реалности на днешния ден и кой къде стои на политическата карта, както и терористичната заплаха срещу Европа след поредния атентат по улиците на голям европейски град. По тези и още много други въпроси след секунди в предаването Реакция. Започва днешния брой на Реакция с нашите събеседници, доктор Мартин Таваков, председател на Институт за дясна политика, Стас Стефанов от изследователски център Тренд, водещия на предаването Има студената по канал 3, Александър Владимиров и Владислав Апостол, журналист от Вестник Труд. В началото на предаването искаме да честим рождения ден на нашия съмишленик и приятел Устин Николай Облаков. Предаваме искрени поздрави от нашото студио към веселата компания, събрала се в офиса на Младежкия консервативен клуб, към която ще се присъединим след около 2 часа. Сега започваме днешното ни предаване с станалата ми напоследък любима първа тема, именно за свободните медии. Намираме се в ситуация, в която има един огромен кръг от медии, които по цял ден повтарят, че няма свободни медии. В тях непрекъснато ходят някакви хора, които се жалват, че няма свободни медии. И всичко това заема всъщност една прилично голяма част от медийния пазар. Телевизиите, които се ползват с най-голямо доверие в България, съгласно социологическите изследвания, двете големи телевизии, които са съсредоточили в себе си около 80% от аудиторията, са собственост на чужди корпорации, на глобални корпорации, които няма как да бъдат дори заинтересовани от български политически живот, говорят за централите на самите корпорации, какво ли пък да бъдат зависими и някой да им диктува. Голяма част от медиите също са собственост на компании, които очевидно нямат нищо общо с българския и политически и икономически живот. Естествено има и голяма част от медиите, чието собственици са тясно свързани с политиката, тясно свързани с разпределението на публични и усвояването на публични финанси. И като че ли изключенията дават повод да се извеждат някакви правила и някакви изводи, че в България поначало свободни медии няма, че истинска журналистика няма. Това се твърди между другото непрекъснато от хора, които претендират да са истински журналисти, което е другата голяма ирония в случая. И цялото това говорене създава едно усещане първо за някаква безнадежност, второ за някаква обреченост и трето за едно усещане у аудиторията, че всички лъжат и че всички са маскари. Това ли е всъщност целта, господин Апостолов, на тези, които най-много се жалват от липсата на свободни медии, да се създаде едно усещане, че всички са маскари и какъв би бил интереса да плюеш по собствената си професия и в крайна сметка и по собствения си продукт? Тук аз долавям нотки на много популярен, особено през последните години, национален нихилизъм, който, въпреки те високи, извисени претенции на хората, които изваждат аргументите, които тук що вие споменахте, аз бих капсулирал в модерното клише, съсипаха тази държава, съсипаха ги тия медии. Тоест всичко е много гадно, отвратително е, територията не става за нищо, медиите са жалки, но аз бих направил едно наблюдение. Тези хора казват, че тези медии, в които малко, в които те се изявяват, те са свободни, те са малко, те са под постоянен обстрел на мафията, те са пред заличаване, никой не ги разпространява, никой не им дава платформа, те са заглушавани постоянно, едва ли не някаква диктатура, мека, твърда, средно твърда тегне на тях, а всичко останало, всички медии, които на нас не ни харесват и ние не искаме да се изявяваме, на техните платформи не са свободни, те са собственост на мафията, на олигархията, корумпирани са. Естествено се вади и тази вече, според мен, втръснала на всички ни класации постоянно мисля на Репортери без граници, където България на 115, 120, 130 място. Аз не съм сигурен доколко методологията на тази класация е адекватна. Аз съм сигурен, че не. Защото именно събитията около убийството в Русе показаха, че това е изключително неадекватно НПО, което формира
гледната си точка, само от мнението на двама-трима свои български съмишленици. И нека да погледнем тази класация, според тази, ако трябва да се доверим на тази класация, според нея излиза, че наистина медиите в България са по-несвободни от редица африкански държави, азиатски диктатури, държави, в които съвсем... От Македония, от Унгария, изобщо съвсем реално могат да бъдат дефинирани като failed states, провалени държави. Аз не мисля, че това е адекватна методология, аз не мисля, че това трябва да бъде взимано сериозно, но този аргумент се изважда като някакъв религиозен артефакт, като нещо сакрално, като нещо, което не трябва по никакъв начин да бъде оспорвано. Не съм сигурен, че е адекватно. В началото на миналия век, доктор Табаков, още тогава, около формирането на... Не на първите независими, а по-скоро на първите казионни медии. На първите медии, които са ясно партийни или ясно подкрепящи определена идеология, независимо от партиите, които в момента представляват. Още тогава се чуват критики, още тогава, 20 години след създаването изобщо на българската журналистика, се чуват критики, че свободната и независима журналистика като че ли започва да изчезва още тогава и че спокойното писане, аналитичното писане, културното писане започва още тогава да бива обвинявано, че е слугинажно, че е меко, че е подчинено и че е зависимо. И в четах скоро, по повод на една научна конференция, един доклад, който трябваше да напиша, четах скоро, че още тогава има критики, че започва едно изместване на фокуса на журналистиката, че за свободна и независима журналистика започва да се възприема тази, която е остра на всяка цена, тази, която хули на всяка цена, която е на ръба на обидата, на ръба на добрия тон. Още тогава започва тръгване на притеснение, че се формира някакви очаквания в обществото, че това е истинската журналистика. Всичко, което е в нормален тон, аналитично стъпващо върху факти, което няма епитети, което не е на всяка цена обидно, е едва ли не подчинено и казионно. Какво е вашето мнение за днешното състояние и за историята тогава? Господин Хризанов, може ли да ви върна за въпрос? Ако ви помоля да се сетите за една медия, която да ми дадете за пример, като обективна ли такава, която не е изявила някаква позиция по даден казус? Може ли да се сетите за една такава медия? Медия, която да не е изявила позиция? Мога да се сетя за медии, които не изявяват позиции и не са пристрастни по определени казуси и си мисля, че човек, ако чете достатъчно, може да си сформира абсолютно пълната картина за случващото се в България. Без никакъв проблем. Аз понеже не мога да сета за такава медия. Помислих си дали да не кажа Reuters, обаче за съжаление и Reuters през последните години изключително много олевя. Казвам ви, че имаме тежък проблем с олевяването на Reuters. Да, това са и Deutsche Welle и така нататък. Свирепо е положението. Това всичкото какво означава? Очевидно е, че отново има една реабилитация на това, което е било и в началото на века, както вие конспектирахте, а именно медии, които да имат свои позиции, в което аз не виждам нищо лошо до тогава, до когато е гарантирано, че всички медии ще имат право на свободна позиция. Затова съм малко против това клише свобода на словото и предпочитам плурализъм на словото. Защото каква е тази свобода на словото, след като дори човека, който, примерно, пише или който задава въпрос, човека, който е в ролята на журналиста, какъвто имаме тук, той е най-малкото несвободен спрямо собствената си субективна преценка. От тази гледна точка си мисля, че трябва да говорим по-скоро за плурализъм на медиите. И нека обаче си дам личния пример. Значи, естествено, че съм ги боил, но не знам вече колко текста съм написал и на колко участия съм ходил. До сега не ми се е случвало да отида където и да е било и да ми кажат сега ще казваш това или няма да кажеш ето един пример за цензура, а той е случай в TV Европа при предаването Свободна зона с водещ Георги Коритаров. Той в Свободна зона точно. Да, Свободна зона каква? Тя не е ли свободната? Ами свободна е, но когато казах господин Коритаров, така може ли да кажа, че съм по-красив, по-умен от вас? И той каза, не, нямате право на такива изявления и това е единствената цензура, на която аз лично, моя приличен опит съм бил свидетел. Никога друг път не премълчавайте очевидната истина, доктор Табаков. Никога не жертвайте истината заради дребни сметки и комфорта на телевизионни водещи, пабилите и дуайени. Господин Стефан, вие анализирате обществото. Медиите имат задача да го формират. Преди известно време имахме един публичен дебат, разговор с ваши колеги, където стана въпрос, че много хора от политологичния, от социологичния сектор се изкушават, нека си кажем директно, да манипулират общественото мнение, след което се изненада констатират, че то не е такова, каквото са очаквали или че обществото не размишлява и не оценява толкова трезво някои процеси, колкото те самите очакват.
Не се ли получава същото и с медиите? Взимането на страна, претенцията за обективност, когато очевидно се защитават определени интереси, след което изведнъж се казва, ама те хората, защо не са достатъчно умни, защо гласуват по този или по този начин, защо да речем продължава да има огромен процент от хора, които симпатизират на режима в Русия, след като ние толкова настойчиво обясняваме колко лош е той. Не се ли получава този ефект на изкушаването да манипулираш обществото мнение, след което силно се изненадваш, че обществото мнение е манипулирано? Това е една самозаблуда, в която живее и субектите на общественото мнение, т.е. тези, които излагат тезите си, т.е. тези, които бихме нарекли манипулатори, формиращи общественото мнение, и съответно тези, които държат медиите. По простата причина, че това е очевидно до някъде, до някаква степен е балон, в който се функционира. Последната година и половина е хрестоматиен пример за това как скандалите не произвеждат социологически ефект. А тези скандали фактически доминират ежеседмично. Понякога имаме повече един скандал. Сериозен скандал на една седмица. И най-накрая, когато се питат защо това не повлия в цяла България, виждаме, че по-скоро хората имат очевидна резистентност по отношение на информационния поток, който им се предлага. Но ако искам да вметна нещо от началото на разговора, непрекъснатото говорене за липсата на свобода на слово е малко или много някакъв странен, както каза и Влади Апостолов, нихилистичен опит за това да се алармира навън, че тук не се справяме с това. Моля ви, помогнете ни, дайте ни една отрицателна оценка. Туземния комплекс. Дайте ни една отрицателна оценка. На път бях да си помисля, че скажете, дайте ни пари. Дайте ни... Не искам да бъда толкова циничен, че... Че да говорите, че дайте ни грантове, примерно. Но, вижте, много ми е странно, когато такъв световен проблем се артикулира като за пореден път, като строго български, като местен. Само преди няколко години, последните години имаше референдуми, избор за президент в Штатите, в Европейския съюз, сериозни проблеми. Еми, взимаме медии, които едва ли не бихме при 10-15 години бихме ги нарекли икони на световния медиен елит. Еми, ние видяхме едно строго вземане на определена позиция без прокрадването на какъвто и да е нюанс. И то не е проблемът вземането на някаква позиция, а по-скоро проблемът е, че не се дава възможност за отразяването на нюанса. Струва ми се, от тази гледна точка ние по-скоро и да имаме някакъв проблем на плурализма, тъй като аз съм далеч от факта, че няма свобода на медиите, тъй като как биха се случили тези 70-80 скандала за година и половина, ако няма някакси, би трябвало просто да няма скандали и да живеем в един обществен дискурс, да на розови очила. Да, смазвани от юмрука на цензурата и никога да не виждат бял свят. От тази гледна точка по-скоро струва ми се, това е един проблем, който се преекспонира, но преекспонирайки този проблем, той все повече девалвира. Няма сериозна класация, която да е станала новина относно кое място взима България напоследък в тези така наречени международни стандарти. Вие казвате, че в някои от медиите, които допреди години считахме за икони, не се прокрадват нюанси, от време на време там не може да се прокрадне истината в много от новините, особено в анализите и коментарите, които те правят. Господин Владимиров, преди около месец говорих с една народна представителка, отива си тя в района и от съответната нейна партия, тя не е от ГЕРБ, от опозиционна партия, от съответната партия се събира там общинските координатори да просто да се срещнат. Тя казва, какво става, как сте, как е положението. Те казват, чевки хората са много изнервени. И тя каза, ма защо, от какво са изнервени? Те казва, много, много са нервени, много, и тя казва, добре, да, ма има ли причина, някакви проблеми, дайте да решим. Те казва, не, просто сутрин, като си пуснат телевизора и като ги виждат тия, и вика, са много изнервени хората. Ма много са изнервени. От друга страна, правилото добрата новина не е новина, продължава като че ли да е залепено на видно място във всеки един нюзрум. В медиите ли е проблема, хората ли очакват пък да виждат новини, които да са новини, т.е. да не са добри. Те пък след това се изнервят от тях, пък някой казва, че положителните новини не правят рейтинг. Според мен. Къде е баланса между търсенето и предлагането тук? Е комплексно. Сега, ако трябва да сме честни, масата, огромното количество хора, имат своите виждания по всички въпроси. Ние българи сме характерни с това да разбираме от всичко. Като цяло хората са специалисти. Да. И имаме своето мнение, своята позиция.
И когато включваш телевизор и гледаш едно предаване, когато гледаш един политик, коментатор, анализатор, социолог, политолог, очакваш от него две неща. Два са вариантите. Или ще каже това, което искаш да чуеш, или ще каже обратното на това, което искаш да чуеш. Ако каже това, което искаш да чуеш, ти казваш, този е прав... мисли много правил, независим е. Това е един интелигентен, независим човек. Да, умен човек, виж как хубаво го каза. Да. Може би дори красив. Да. Да. Понякога се случи да е умен и красив. Също така. И както казва Десава Раде, това не е възможно. Както казва Десава Раде, това не е възможно. Да. Си едновременно да, умен и красив. Не... Нито тук, нито там. Да. Това ще говорим в следващите части. Ако кажеш нещо, с което аз не съм съгласен и те гледам в телевизор, казвам, ето той човек е платен. Купене, обслужване, че интерес и така нататък. Тоест, аз по-скоро и то от позиция на човек, който му се налага да участвам по-често да е в телевизионното студио от другата страна и да задава въпросите, отдавна свикнах с идеята, че няма как всички хора да първо да те харесат, второ да кажат, той човек е независим. Каквито и въпроси да задаваш. Ето господин Коритаров е такъв пример. Той и ляви, и десни, и каквито и да дойдат при него, той ако напипа някъде някаква слаба страна, захапва, почва да изкарва най-големите ти негативи, ги веднага ги изкарва на показ. И всички казват, аз няма хора при Коритаров, защото той прекалено е умен и ще се изложа нещо при него. И сега в тази ситуация... Това е между другото жесток, да. Тук всички, които сме на тази маса, ме разбирате какво искам да кажа. Ние сме ходили, както видяхме и жертва на цензура са ставали някой от нас. Според мен правилното нещо е следното. Да бъдеш честен от ефира. Да заявиш, това е моята позиция. Или от страниците, или от сайта. Да, казвам го просто като пример от телевизията. Както и да е, изразяваш позицията си. Казваш, това е моята позиция. Може и да не е вярна, може някой да не му харесва. Ти не можеш какво значи да си абсолютно независим? Всеки въпрос, който задаваш, да е толкова объл и неконкретен и така, хубаво да завиваш и да завуалираш какво искаш да кажеш, че никой да не те разбере какво впиташ накрая. Това е идеалният начин, всички да те намразят, между другото, и после да те обвиняват, че си мек и осигуряваш медиен комфорт, независимо от това, което ти е. И тогава пак си независим. Независимостта ли е проблема, господин Апостолов, или в претенцията за независимост? Какъв е проблема да кажеш? Аз изхождам от такава и такава гледна точка. Всичко, което напиша, кажа, чуете от мен по радиото, видите от мен по телевизията, то произлиза от моята гледна точка, от моето вярване, от моя поглед, а той е изхожда от тези и тези политически ценности и виждания. Какъв е проблема? Единият проблем е, когато ти оперираш от позицията на обективен, безпристрастен наблюдател и твърдиш, че това, което казваш, не е повлияно от някакви твои политически наклонности, лични предразсъдъци. И когато, т.е. казваш, това, което аз в момента изразявам като аргументи, не е просто моето мнение, това е обективната реалност. И всеки, който е против тази обективна реалност, очевидно е скъсал с тази действителност. Много хора понякога правят тази грешка. Вие сте много прав. Трябва да се заявява, както и колегата каза, когато личното мнение трябва, изразява от лични позиции. Именно, това е по-честно, да. Дали трябва? Именно, да, окей. Но също другия проблем е начинът, по който те възприемат. Защото е много вярно, когато хората, когато публиката, аудиторията, реципиента на посланието ти не е съгласен с това послание, ти си лошия, ти не просто грешиш, те не просто не съгласен с теб, ти много често си лошия. И го правиш нарочно. Именно, а когато са съгласни с теб, ето, браво. И това не е проблем просто на масовата аудитория, това е проблем именно на този тесен, самообявил се, самоназначил се интелектуален елит в България, който от някаква позиция на морално превъзходство обича да раздава присъди и да говори за контролирани от мафията медии, за 115-то място в Репортери без граница, зад Лесото. Там е проблема. Проблема е когато наистина се... калкулирано се манипулира публичното пространство и се изпраща едно послание, което наистина не е в съсъзвучи с случващото се. Защо хората държат да знаят обаче какви са политическите виждания на конкретния човек, за да настроят своите възприятия спрямо това, което говори? Давам конкретен пример. Преди около месец тук беше гост един телевизионен водещ журналист. Свършва предаването, отварям сега с Фейсбука и виждам мнение от една позната, която е заклета привърженичка на ГЕРБ, която казва, бе, това момче много хубаво говореше, много ми хареса как говори и какви неща как казва, но до последно не разбрах сега той за ГЕРБ или не е за ГЕРБ. В смисъл, за на нея е много важно да разбере
той дали подкрепя ГЕРБ или не, за да знае как да възприеме всичко, което е казал, което иначе очевидно е интелигентно и е харесало като послание, като тези. Хората много държат да знаят този сега от кои е, явно за да знаят как да го слушат. Има това нещо, но смятам, че това е масово като цяло. Струва ми се, че по-скоро това, което вие цитирахте, е споделено човек, който е по-медийно осведомен, по-информиран, очевидно се информира от различни... Силно политизиран. От различни канали и по-скоро, как социологически бих се пошегувал, по-скоро му е важна разбивката политически вод, политическо пристрастие и тогава по хоризонтала да чете мнението. Но това няма лошо, напротив. По-скоро издава така една повишена, как да го кажа, гражданска до някаква политическа култура, от гледна точка на това, че по-дълбоко се зарадят в това, което си направил труда да слуша половина или един час. Ако си направиш труда да слушаш нещо един час, и аз бих искал да знае и биографичния бекграунд на човека, който го съобщава, и по принцип какви позиции е взимал последните 5 години. Член ли или не е член на ръководство на дадена политическа организация? Участвал ли е в протести? Бил ли е в, да кажем, инициативен комитет за някакъв референдум и прочее, и прочее, и прочее. Така че това нещо, което вие цитирахте, този случай, е напълно окей, според мен. А в този казус дали не разпознаваме нещо друго? Доверието към авторитет. Тя, ако разбере, че този, който говори, носи някакъв етикет в себе си, е готова да приеме всичко това, което казва той, без да мисли. Това е много резонна бележка. Защото има доверието в авторитета, това не е обязателно лошо. Но това е вече част от нашето общество. Според мен обратното на доверие в авторитета. Тоест, ако човек е от твоите, приемаш всичко веднага моменталически, защото без изобщо да авторитет, го осмислиш. Ако не е, пък задраства всичко, което е казано. Ето авторитета тук вече се гради през наши ваши. Да. Но другото, което е, и това малко ли много историческият процес също е изиграл своята роля, този съжалявам, че препращам към двуполюсния модел, но когато, примерно, съществена част от господавателите сега. О, ние тук сме почитатели на двуполюсния модел. Да, но представете си, значи там имате червени и сини, червени и сини шармани, червени и сини бабички, червени и сини мобифони и така нататък. И хората малко ли много по някакъв начин се настроиха или изградиха някаква странна политическа култура на стигматизация. Червен, автоматично лош, а той може примерно по даден проблем всъщност да говори по-добре и от синия в интерес на истината и по-адекватно. Първо, защото познава по-добре проблема и второ, защото даже познавайки по-добре проблема, има по-нюансирано мислене относно проблема. Та тази стигматизация също е част от този белег, който ние в момента обсъждаме. Аз мога да пресъздам още един проблем, за който се сещам. Никой не може да ми даде отговор на въпроса, защото човек е интелигентен и наистина разбира от някакви неща, е социалист, но явно не трябва да губим надежда. И това е едно от тия неща, които ще предстои да разберем напред във вековете. Слушам ви, доктор Тодоров. Може би един от проблемите, защото аз действително започнах с много позитивно изказване по отношение на медиите с позиции, които аз харесвам. Само че, ето отново, явно днес ще давам отличния си опит. Следейки последните избори на Сенат и Конгрес в Съединените американски щати, аз правих следното. Гледам CNN, а на телефона си рефрешвам приложението на Fox News, за да се опитвам да си сблъскам информациите, за да мога да си изграда обективно мнение. Това означава, че аз хъба повече време, за да си получа обективното мнение и не го получавам наготово, а трябва да гледам няколко различни източника, за да мога да знам като анализатор, не като фен на Републиканската партия, а като анализатор да знам какво да мисля за тия неща. Тоест отнема повече време на потребителна информация. Това, което каза доктор Табаков, не е ли тук у нас също? Мисля, май напоследък се налага така да попрегледаш известен брой медии, за да сглобиш някаква средностатистическа истина за конкретно събитие. Точно това щях да кажа. Един от проблемите, според мен, на хората, които се опитват да изпратят посланието, че българската медийна среда е някаква уникално сбъркана морално блато, което няма паралел с развития западен свят, към който се стремим, към който номинално сме част. Напротив, в България именно тази поляризация е отражение, разбира се, на глобалния конфликт между идеите в западния свят. И именно в България, по даден казус, човек трябва, както колегата е следил изборите за Сенат и Конгрес в щатите, междинните избори, и е трябвало да следи двете медии, за да синтезира нещо като обективен наратив спрямо съответното политическо събитие и явление. Така и ние трябва да следим няколко различни медии, за да успеем да дестилираме нещо като автентичен наратив за това, което се случва. И затова наистина казвам, няма страшно. Българската медийна среда
е отражение на глобалната медийна среда, а глобалната медийна среда в никакъв случай не е някакъв оазис, не е оазис на плурализма, обективността, истината. Напротив, наистина се забелязва, не искам да звучим като колекция от крайно десни реакционери, но наистина се забелязва прекалено силно, драматично, радикално олевяване на глобалните медии, дори и стожери на някогашната обективност, са се превърнали в трибуни на неомарксистска пропаганда, което е абсурдно и начинът, по който се отразяха не само изборите, а и въобще това, което се случва в Франция, в Великобритания, в Бразилия, в Штатите, цялото отразяване на Тръмп, демонстрира, че тези престижни, иконични марки, New York Times, Washington Post, CNN дори, ако щете, Associated Press, Reuters, те са отстъпили от някогашния си дълг или поне заявена претенция, че са обективни, и играят изцяло като пропагандната ръка на една политическа доктрина. Като че ли там обаче това не променя настроението в широките народни маси. Вие казахте тук скандали, протести. Извинявайте, но половината от тези скандали и протести нанесаха според мен тежки удари върху думата протести, върху мисията протест. Освен това, много от скандалите не могат да се усъчат с скандали. Черешката на торта беше днес сутринта, когато видях един японец с хавлия, който стоеше пред централната баня. Не знам защо беше решил този човечец да отиде там в този студ и навлякал една хавлийка. Той едва говори български и казва, иска пусне вода тук в централна баня. В смисъл и той протестира човека, иска да се пусне водата в централната баня, да може да се подсика там. Трябва ли да се очудваме тогава, че това не въздейства толкова свирепо върху настроението? Не, точно не трябва да се очудваме. Тази висока степен на динамичност, това свръхзаливане в информационния поток, производството на новини, които не носят нищо, това само по себе си девалвира като цяло информационния поток. Струва ми си, това е един от системните проблеми пък на целия медиен пазар. Медиите някакси вече не се стремят свръх много да произвеждат качество, а по-скоро количество. Да хванат, да отговорят на новината примерно от врага, медийния враг, от при 4 минути. Ако може да изкарат да разпространят в още няколко сайта, които не се знаят, чия собственост са, например, и така нататък. Тоест, струва ми си, това до някъде е рефлексия на самата реалност, в която по принцип ние живеем. Свръх забързана, динамизирана, реалност без определена тежест в конкретен център, точно тази минута, примерно този ден, това ще е събитието, не. Проблем е, че това създава някаква резистентност и неспособност примерно, да се отсяват истински събития. Ето, примерно и в Щатите, което казаха колегите, там и по време на изборите, последните избори за президент, опитаха се някакси чрез технологична битка да ловят настроенията на републиканците, обаче републиканците някакси, тези автентичните републиканците, които гледаме някои по информационните канали, документалните, някакси имат резистентност за това да проявят истинските си виждания, за да не бъдат уловени чрез примерно този ресърш, който се прави в технологиите. Това до някъде произведе изненадата. И накрая победиха руските хакери. Да, както винаги. Между другото, хората, които най-много обясняват, че на всяка по света побеждават руските хакери, после са най-изненадани, че има огромна подкрепа за режима на Путин. Това е великолепно, между другото, но пък американските фондации са свободни да харчат парите си за каквото намерят за добре. Това е тяхно право и тяхна базова свобода. Ние се разделяме с вас, за да видите новините по телевизия Европа и продължаваме след минути във втора част на реакция.